За братя. Шамсет, поздрав за брат му Салим и братя. Малинови! Шамсет казва: душманите отдалече гледат, мразят, пак говорят, зависта ги яде отвътре. Братя Малинови са на мнението, че от Салим за завистливите няма място тука! Шамсет Малинови казва: ако Бог на мене дал 5, нека на вас да даде 10, но вас ще ви чувъркат моите 5. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора дони? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Шамсет Малинови казва: о, подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора дони? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Бама братя! Шамсет, Салим! Фамилия Малинови са на мнение, че завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Шамсет Малинови казва: завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Денис Пеев казва: петката моите понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и къде им отиват. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам. И накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора дони? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хайде, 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 хайде! Братя Пееви ви казват: дразнете се още, злобата ще ви довърши. Има да се учите от братя Пееви, как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф. Братя Малинови казват: по-далеч от нас! Хайде, хайде, чупката! Злобари! Хайде, хайде, хей! Диджей Мемет.